Аз съм Йоан, на 7 години съм. Аз съм Камен Филипов, на 10 години. Много обичам да чета. Казвам се Никола Юриев Живов, на 7 години съм. Симона и съм на 7. Аз се казвам Теодор, но всички ми казват Тео. Станимир и съм на 11 години. Константин и съм на 7 години. За пирати, за рицари. Книги с рицари, магиосници, животни, приключения, загадки. Ането и Тошко африкански и Пипи дългото чорапче. Тинейджърски книги, приключенски и фантастични. За Хари Потър, Космоса и сега четем една за момчето билионер. Енциклопедии за динозаври, книги, примерно като книгата Астрономия и космос и една книга Дрънлю. Обичам да чета енциклопедии за животните, за човешкото тяло и за звезди и планети. Не обичам да чета романи. Не обичам да чета някакви зловещи работи. Защото мама каза, че я плаши един клоун от роман. Книги за големи. Аз няма книги, които да не обичам да чета, т.е. всички са ми интересни. Аз също. Според мен е много хубаво да има и книга, и видеоигра, и филм. Цял комплект. Аз не мисля, че трябва да има някакво основание, защото на мен ми е все едно. Т.е. филмът си е филм, книгата си е книга, винаги има нещо по-различно. Не. То повечето игри няма. В книгите от бъдещето мога да вляза в тях и да участвам в тях. Мисля, че трябва да остане на хартия. След толкова много години човечеството ще се развие и ще има повече електроника. За разнообразие може да има книгата да бъде нормална от стари времена, да ни напомня за старите времена. Вместо да се хаби хартия и да изсичат дърветата, да на телефоните да има някакво приложение. Може да има книги, когато обгърнеш на някоя страница, вместо да четеш, да изникне като филм на 3D, обаче да не е електричество от някакъв материал и да гледаш всички моменти, всички герои, всички действия на тази страница. Ако искаш да продължиш, ще обгърнеш. Ако искаш да спреш, просто затваряш книгата и се прибират всички моменти 3D филма в листа, т.е. в книгата. Все едно е жива. На мен много няма да ми харесва на холограм, защото нали, холограма е нещо подобно като електрон и може да си развалиш очите. Музика и Така ли? въображение. Много искам да имам дракон и да ми е домашен любимец. Нотите, по които свира, са в нещо като книга. Ама дай отсвитката, ама не тази.